Pick up the pace. Ар, кажи нещо. Ай, ще така се депресирам, бат. Всяко беше дигал тук, ще кажа. Защото си депресиран и майките те бие, бе, човек. Това не е забавно. И ще се ваше ми кажеш, човек, не мога отвориш workbench. Или не първо ще ми каже, човек, не мога отвориш workbench, после ще ми каже, защото си депресиран и майките те бие. Mm-hmm. И после ще му кажа това за завук. Фъзо го казва, те ще ми кажеш лъжец копирата, а нямаш го засва, а да, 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 я скаш я кажа. Така? Това е като цяло, което Дигъл ще каже. Това с това мой репертуар. О май гаш, ага пан. Брат, пан. Пар, кажи на хората колко си готин. Какво? Кажи на хората колко си готин. Толкова, че в момента пише на Наруто Хината. А? Това не го схванах. Еми, едва ли някой го схвана? Той няма какво да схванеш. Кажи колко на хората колко си готино е. Това е пай кажа. Ооо, е. Хората трябва да знаеш си някакъв фешен. Добре, сега вероятно ще кажа някаква простия, ти ще кажеш, че съм развалил всичко. Ами, прави же развали всичко е. Това дори не беше забавно, е. Знам. Сега си помня Наруто Хината. Какво за Наруто Хината? Какво за Наруто Хината? Аха, сега ще ви кажа нещо смешно. Значи, Наруто Хината е голем пич. Това е. Не. Не беше това смешно. Значи, имаше един сайт едно време. То сега не знам дали го има, май го спряха. Сподели.info. И в този сайт е така спускахме разни теми, базици, разни такива. Нали, базикахме се с разни такива. Писахме, примерно, вкарах си кухуя в микровълновата печка, сложих хляб между него, изяда го, и така глупости. Нали, то такъв сайт беше такъв съебаващ. Той не беше заебавка, бе, беше сериозно уже, ама всички се бавах в него, така че... да. И имаше доста педофили като цяло там. И какво да направим? Ние... викахме... Здравейте, аз съм... здравейте, аз съм... момиче на 14 и търси някакво момче на 20, което да ме опъне. Потърсете ме на скайп. Скайпа на Наруто Хината давахме. Това сериозно? Да бе, и те го търсеха сигурно един месец с някакви педофили да го ебъда. Гай, за кой не си го казал това до сега, е? Знаеш ли бе, верно ли не го знаеш? Не. Питай Наруто Хината, той знае най-добре. Търсят го някакви, някакви го търсят, вика, фо стая, искаш и да... Забавно беше. Е, не, за Наруто Хината, за нас беше доста забавно, ама не за него. Той на тебе да... А на вас казвало ли е нещо от сорта някакъв ми предлага? Ми дава пълномощно. Кое? Абе... Абе, първоначално... Той вика нещо тук да ми, нещо скайпа ми се го объркали, нещо такова, търсят някаква жена или нещо такова. И после ние му казахме, че сме му дали скайпа в сподели.info, му дадохме линк. И то там вече като поснеш едно нещо, okay. То като поснеш нещо там вече няма как го махнеш, така че. О, гай, Джони влезе на линия, е. Кой? Джони. Не, сериозно, смисъл. То го познавам Жани, какъв то е Жани? Някакъв от скайпа ми. Аз го познавам то Жани, между другото. Скайпа му да не е Жана, две. Не схванах. Е, ти тъп ли си? Провали всичко. О, ето го. О, Дигъл, какво става малък? Дигъл ти в максимум. Тък му се върна от магазина, който взема някакъв уродски сигурет и... и в момента си включи, Дигъл. Дигъл, теб те пускат да излезеш до магазина, ле? Не си ли малък още да ходиш до магазина? Ти ли си, бе? Дигъл в момента снимам Survival ключ, така че... рекламири си там рекламата на PlayStation.
Диго. Продавам PlayStation 2 Pro 6 игри. Игрите не помня имена, намерете ми на Skype Dark Diego Dome 15. Що не си ми казал, че имаш нов с Underground, не можеш да цъкам, аз имам Underground 2 за PlayStation. И Underground единичката мисля, че имам. То сигурно му работи PlayStation. Не работи. Само си пропъхаш лан кабела или там кабелчето за нета в PlayStation и цъкаш. Ма то май си спрели вече нета на всички игри. Или не си успели? Спрели ли си го, бе? Дил, ти пробва ли си да играш мултиплеер на PlayStation? Не. Значи си ламер, бе, за какво си купиш имания PlayStation, бе? За какво го продаваш? Още не си разбрал нищо за PlayStation. Еми, той е прекалено малък, смисъл. Еми, че си не трябва PlayStation, бе, за какво ме? Аз искам си взем Portable. Те ти е... Ти ако си вземеш портала, първо ще ти викам цял живот малък и второ ще знам, че си по-жалко, отколкото си мисля. Файер, ти сега не викаш цял живот, ти също викаш цял живот малък и си мисля, че съм по-жалко, отколкото си мисля. Да, Диго, вече си изплуваш тега в тези фото. Не, ще ти мисля за жалък. Значи, гледай сега, Диго, значи да, първо ти кажа, че PlayStation Portable е... А, Веном, говориш като... Всеки си пъхнат някъде. Добре. Дигъл, първо PlayStation Portable е за малки мишоци, дето ръчичките им са... А, да чакай, ти си малък. Ти Дигъл. Да, гледай сега Дигъл, купи си PlayStation 3 или някаква друга конзола. Със сигурност не си взимай Nintendo Wii, защото ти не ще трябва да си батижелки педераст. Да, не си взимай PlayStation Portable, освен ако не си жалко. По-бре си купи PSP Vita, което... Май издадо. Което е още по-голяма простите. Еми да, не по-голяма. Поне тръгва с по-яки игри на него. Ама и също. Ама не по-яки игри трудно. Най-новите игри вече излизат за него смисъл. Еми имам по-яки игри, обаче. Вади графики почти като PlayStation. На нещо подобно абсолютно нищо не мога да играеш, човек. Може. Еми смисъл, щом. От пещера ли? А, пещера. What? А, хяла, окей. Ма ти като сега снимаш? Е, сезон 2, бе, ти не ми ли го гледаш сезон 2, бе? По-големи. И питаш! Да, кога ще качеш нов клип? Кога си ме питал? Какво лъжиш тук, бе? О, магаджо, сега ми предлага само! О, добре. Е, фар, ще биш клипчето вече. Опа. Не. Добре. Ага. Това ще го гледам вероятно. Кой епизод е това, между другото? Последния. Трябва ли? Не, бе, смисъл, това е най-новия епизод. Мисъл, подпред последния, пред най-новия, не последния, че спирам да качвам. А, да, верно. Да, не беше толкова. Ети епизод е така. Диго, що не си кажеш репертуар, че бе? Де си го копи. Много удобно да пишеш с една ръка. Абе, Диго, що не си... Майнкрафт просто ти влез ми в къщата, yes. Абе, Диго. Какво си кажеш репертуар, що е си го копирайтна от мене? Кое? Всичко е си копирайтна от мене. Не се също. Преба всичко, Дига, бе! Фар, той преба всичко. Да. Този път не си ти фар. Дига, ти преба всичко. Какво казваш най-много, когато... Просто, каквото и да стане, какво казваш? Най-много казвам думата, браво. Не. Нещо, което ти казах, че не си го сменял от една година като... Не, това не стигаш те. Като репертуар става въпрос. Сещам се за какво може би имаш плюс, но не се сещам точно как беше. Как не се сещаш, бе? А, за какво говорим? Да не е много ли си готин? Не е това, но е но си близо. Ще ви поцелях на там. Не, но е близо. Отново доста използвано. Не мога да се запу. Да, лъже си нямаш го за скопират. А, верно е. Топ. Някакъв в скайпа ми е писал don't do this at home и трябваше след това да има adfiling. Верно имаш adfiling. Го правя на сфер, цъкна ли го? Не бе, то няма смисъл. Казах, че трябваше да има, слушаш ли ме изобщо, е? Веном. Ало, хай нека чуя и това. Файер. Дил, ти чуваш ли Файер? Не. Yes. Ти не сай джокове с толкова олдскул, че е... Още като беше бе е Кричерс.
не знам. Загубей ти, че ще пада много нагло. Еми, заради лайна. А, буквално се е сега. Заради на лайно. Се е сега. Не го ли спана? Добре. Мамка. Не се сеш лайно. Едно. Вимо вече не е забавно. Да, добре, е, знам. А. Все пак признай си добре. О, диамант! О! Аз ядох уруцкия с момента, почвам уруцкия. Какво? Само един диамант. Само един диамант ли беше това, бе? Ай, Диго, Диго, няма смисъл да ядеш толкова много. Вена, и така и така няма проснеш по бързо. Тихо малко е, разкопай около диаманта, мога да намериш още. Да, разкопаха, ме. Тук някакъв пишем, пиш по скурето. Так. Мога спечели някакви стинки по-ски. Браво, браво. Ева, пича, е. Спами, бе. Ема, гъл! Това да не съм спечелил стинки, бе. От кво спечели стинки, бе? Ти не мога спечели стинки. Кое, бе? А, гай! Кое, бе? Диба. Слушайте. Не го чуваме, Файер? Файер! Е, това е спам от Нарутхината. Кое? Я. Чакай, видим. Не го ли чуве? Не го чух. Как не го чуве? Файер, ти си неграмотен. Сега спочвам. За това ли, бе? Това е Steam, бе, човек. Steam, той хината е пълен нещата. Той хината в Steam само знаеш да спамиш шибаното копеле. Хинат спи да спамиш, едно, три, бе. Само някакъв... Това е най-гадното нещо, което мога да си случи в Steam. Знаеш какво? Хината ви пише рандом буквички, след като му пишете какво, и той вика, нищо е. Да, знаеш какво трябва да казва хината? Какво? Не смисли, че казваш какво и той казва. Еми, какво ми спамиш, че стига, престани, бе. Да, или ти вика, нищо е, еди биляко, ами биляко. Да, вика, що нямаш пари, си купи шорт с мъзда, еди. Така да е смисъл. Мене ми се купува Orcs Must Die 2 хината. Orcs Must Die 2 е готина игра. Ако има мултиплеер, може би ще купа. Да, да, ако има мултиплеер, ще купа. Окей, обещавам ти хината. Ти понеже нямаш много пред... така да е, смисъл... Ще правя купа я да цъкна. Верно, не те чувам, себе. Ама аз не говоря на тебе. Исус. Не го чуваш, ти не го чуваш, ама на клипа се чува. Ама какво? Клипа се чува, е, чури е смешка. Ако му пича на клипа се чува, малко. Така, на какво му пука, така е как за... Не, какво ми пука, че ти не се чуваш. Войно, виж? Виж са, смешно ли, Да, знам, че не е смешно, признавам. Остава е крипър. Ай! Кажи ти, Белия? Тебе те пере с шмата. Пере ме с шмата. Ти луд ли си, бе? Мене куршум от АВП ме пере, бе, бе. Какво АВП е от базука RPG, бе? Добре. Това RPG базука от на Ребел последния клас, това, оръжието. Стири си, бе, пар. Си ли са си във фаер? Си ти ли са във фаер? Фаер? Си ти ли са във? Фаер, си ти ли са във? Фаер? А, бе, фаер, ти си ти ли са във? Ще знае, че ще ми стигнат. Окей, бумчка, бумчка. Пенеререререр, пум пум пум. По-малките от вас ще разберат какво си бе. Добре, те всички са малки, шо отца. А, Диго? Ако? Кога ще пораснеш? А, кажи сад от на хората, кога ще пораснеш? 9 октомври. Толко рано ли е? Мхм. И на колко години станеш? На 11? 13, за съжаление. О, добре, Евала, страхотно господин Станислави! Ти си здрахойден! Страхотно! Тук е тъмно като путка на мада! Аха, не че. Те също майте не има тъмно, като съм беше светло. Аз къде знам.
Oh shit, eh. What? When you see a zombie, you gotta hit him with a shovel. Hit that zombie with a shovel, shovel. Ah, затворих на диво. Oh my god! Не чу как Веном крещи. Ако я взе би знае, че чу. Също никой не знае, че си чу. И сега е... Сега ще кажа нещо мега смешно, човек. Също си лъжец и няма ще казат. О май гад! Джойстика ми! О, крипър! Мамка му е. А та пещера е по-голяма от гъза, е. Остана ти. Ти го напусна. Пак не затвори на дещо зло. Що беше, ще напусна дига, е. Еми, защото му затворих. Да му затвори, е. Еми, че сега пак ще бъдна. Ти си му затваря, е. Ти си... Ти си много нагъл, е. Какво като си... Като си някакъв батко тук, дете на... Колко години си? На 14. Аз как си някакъв тук на 14, дигал ще стане на 13. Едва вече не си някакъв много голям, а? Голям съм. А, ще си ще привият всички. Какво? Нищо, че ще ви викам, че викам целият квартал, всички ще привият. О, какво става, Диго? Диго. Какво? Какво? Диго, ара, кажи нещо смешно и да свършим с тия епизод, че вече станах по-банален и от някакви пичове ми копират клиповете и музичките в клиповете. Майнкрафт. Това не е толкова забавно, бе. Помня клипа на Велм, където го каза. Това само... Някак го каза и почна се хили, аз само седя и слушам. Кое, кое? За кого говорим? Всъщност, почти всички са били така. Едва ли някой се е засмял? На кое, бе? По-скоро всички са гледали с покър фейс. На кое, бе? Кое, бе? На това, където казваш тази простотия за... по-удивчаните. АААА, топали крипър! Знаеш какво? Влизаме е така с шибания джойстик, който сам ме зави надясно, падам в шибаната дупка и крипъра гърми до мене и съм жив все пак, да? Но... И ти умираш. Не, аз не съм умрял. Се гледаш умрял. И също съм умря. Не, не съм умрял. Добре, умря, го е, шибам се, съм умрял. Рейч, не, аж. Не, не, трябва да снимаш рейч, който на Far Cry. Аз вече съм снимал. Ма не съм качил, сега ще го кача. Не се бам, снимал съм клип на Рейшко и даже ти писах в клип, защото там... Сей се кога ти писах да цъкаме Far Cry. Да. Тогава снимах... Мисля, че всеки ден пишеш. Тихо е. Тогава снимах Рейшко. Тогава снимах Рейшко и това. Ти Рейшко супер много на тая игра, е. Да, ама хората не знаят. Добре, знаят вече. А, видя ли ме крипъра? Окей, пак умря, нали? Кое? Пак умря, нали? Не, не съм умирал, аз не умирам. Давай. Да, та пещера е бати големата, бате. Еба шибаната го ган гах нах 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 Не пускай мимо много база. Ти го всъкваш. Ти го. И си много сенфа. Да, това е нагъв. Не ми причи, това е най-важно, нещо това не е най-важно. Не ми причи, това е най-важно, а не че това не е най-важно. Да, това е най-важно. Аз тази пещера съм се изгубил вече 10 пъти, момче. Човек. Дио, я го кажи. Какво? Я кажи, човек! Не знаеш кой е преди човек. Не мога, гласа ми се е променил. Можеш. На малките не се променя гласа. Ще да приди, човек! Това фаер как ти дразна. А така, Диго. Я му кажи кога ще му кажа. Кой ще викнеш? Дай ще пром да го кажа. Да, като човек! Опа.
Ето цяло за майчик, той майчик много се казва. Май нямахме това преди. Да, това, точно това имахме преди, това е ретик. Омагае! Фаер, ти винаги пребаш всичко, ти го винаги се усеща почти винаги. Добре, не, не, добре, никой не се усеща фаер. Ай, гръмна. Не, феномен. А, не ли ти казвам, че никой намира, просто там криперите гръмна, защото ме дразнат. Тя е с лайно. Но този път умря, признай си. Не съм, не. Ще гадеш клип, ще видиш колко крипера гърма двата, виж, че нито един път не съм умрял. Аз така знам, че не си умрял. Еми, ще виж клип, шо е тапинар. Аз ще го видя, обаче, то всеки му е да едите едно клипче. Да, с After Effects. Това не е смисъл, дитнеш клипче на Minecraft с After Effects, бе. Знам. Откъде знам, мога го правиш. Правиш ли го? Давай. О, май гай! О, май! Чувате ли как ме обстрелват скелетите? О, май гай, Веном. Умря. Не съм, бе. О, май гай, умря! О, май гай! О, май... Аре, бе, гледай ги 10 хиляди скелетите, тук да няма монстр спаунър на скелетите. Майки, ти не се казва скелета 5, бе! Скелета 5. Та не е никакъв смисъл. Ами... А, верно ли бе? Ти как го изчисли бе? Дигачо? Майка ти дигал е. Не на дигал ми, на дигал. Защо дигал казах бе? Имах прит на шибания скелет. Да, хуич. Хуич. Ти да не съкаеш хуйчето! Така ви казваш пъс. Ти да не съкаеш хуйчето! Или нещо, което е много мазно, някаква така пълната простотия, е много мазна и много вулгарна, ама той ще каже някаква такова нормално. Все едно, това ме всеки ден е дума. Ти да не съкаеш бай Иван мръсняка! Данам! Виже. BTV вече имаш 1110 сабскайбра. Какво BTV бе? BTV са смешници бе. Да, аз вместо by the way викам BTV шоу. Ти да не си от BTV новините. Що правиш тук реклами на някакви хора, аз ще трябва да го цензурирам това, а? Хубаво. Няма, ще правиш реклами тук, бе. Не ти викат рекламата. Тук сега се едно си по бичевито, нямаш право да казваш това, което аз не искам да го чуваш. Ще дадем типове на... Давай, ясно. На Mother Morpher 3. Давай, ясно. Не сериозно ще гледам. Давай, запавен си. О, Dungeon! Dungeon! Eat this shit, motherfucker! Къде си бе, Creeper? Дигъл, я кажи къде си пусна. О, май гай! Ще бъде Creeper, взриви всичко, бе! Добре, поне си взех нещата, добре. Окей. Fire. Шибания крипър, виж всички шибани често. Почти е. Има смисъл. Нищо не е здраве, нищо не е здраве, признавам се. Аз пак още не съм. Пак съм жив. Така се излиза от пещера, дами и господа. Стига да не ви свърши кирката, както не ще стане след 5 секунди. Диго? Ага? Пак ли си тука, за да направиш някаква реклама, бе? О, ма гъде, айде, заби ми комп. Пустете първо на рутинат. Окей, излезахме от чимата пещера. Къде се намираме?
Окей, доста неща правихме в този епизод, като цяло в пещера седяхме и нищо не правихме. Но... сега ще отидем до шибаната къща, занесем шибаните материали и се прибираме. И спираме с тия епизоди. В смисъл тия два епизоди или три, колко сега ще... не знам колко ще го разбира. Но да. Цяло така. Дигаме дебаг, това всички го знаеме. Дио. А, нищо. Ти да ни се хаеш, Ханс! А, що не ми смеете на шегишките? Поне смейте вие на шегишките, не. Като не ми се получават шегишките, смейте се поне, да мога хората нещо да се забавляват, бе. Вие даже и това проваляте, бе. Файер, ти си го провали, бе. Файер, файер. Кво? Всичко провали. Сума. Иди го проваля малко, ама... чак пък толкова колкото е. Ага, е махте. Е, махте крипър. А това е. Това е. А, да, махте. Е. Къщата ми е станала като някаква магистрала Хемус, бат. Добре, тук имаме колче, болче, жакузи, дябанчето, дябанчето! Мани, колко много седла имаме, немате си на идея, гледайте. Еге. Пет седла. Пет седла. Седлъх с л. Гръм. Кажи ти, беле. Ако караш пик в... ком. Ако караш пик в... топ 100 на всички времена, ти признам. Топ, а ти ако караш топ 100 на всички времена, си трия профила. Демек, ако пусна един клип в... страницата на YouTube, ще влезе на първо място. Да, това е възможно, но ти нямаш толкова пари, че да си го позволиш. Да, да. Затова се опитваш да си продадеш PlayStation. Не опитвам да си продам PlayStation, ще си купа PlayStation портала. Да ми продам PlayStation, ще си купа PlayStation. И се пребеше много. И да, дами господа, вече всички разбраха, че Дигъл е смешен, като си купи PlayStation портала. Кажете му в коментар, че PlayStation портала не струва. А, отговаряте на новия въпрос, ето в шибани ми блок. Аре, моля, никой не ми отговаря на въпрос. Та да отговаряте, моля ви. И, Просто иска да му влезете в блога, това е. В блога, да. Ами не, не искам, искам да отговарят хората на въпросите ми цикъм нерхам. Да. Това е като цяло по-друго да кажа, ще скоро какво правим в другите епизоди, ако искате... То примерно винаги е цяло, паче... Тихо е, Тепинов. Мога да ги покана тия двамата да участват в епизоди, смисъл не само да коментирате ми да участвате, така с мене да оцелявате, ама това временно така смисъл, не знам за какво ще помислим, ама те и трябва да имат разни модове, ще го измислиме така, че довиждане, до утре, ще имам смачай, само спусто се на подписка, че да мога да се спука. Това е битбокса на Файер. Бисквит и роден край. Файер, между другото, от тук правиш някакво битбокс. Бисквит и роден край, много са вкусни. Задължително си купете. От тук правиш някакво битбокс. Да. Бисквитите и роден край са много вкусни също. Също не. Хвай. Това е всичко като цяло... Колко пъти го казвам това е? А, чао е, Дигъл е. Дигъл, кажи нещо за финал. Ай, кажи. Чао. Няма казваш чао, аре кажи нещо за финал. Какво? Нещо за финал, кажи хубаво. Какво? Лайнов газа, аре чао.